Яна, добро утро! Знаеш ли, роклята не ти стои лошо. Ран, погледни ме. Какво? Искам да видя дали не се шегуваш. Шегата на страна добре ти стои. Да я взема ли София? Може да отидем на театър. През лятото театрите не работят. Колко пъти си бил в София? 3, 4. Пък аз само веднъж. Ами? Да. Да си призная, от конкурсните не ме е страх толкова, колкото да не се изгубя в голямата навалица. Как ще се загубиш да не си дете? Аз нали съм с теб? София познава много добре. С всичките и тролеи, трамваи, подлези и надлези. Казват, че на гарата имало плакат: граждани, посетете пеещите фонтани. Да? Ще ги посетим ли? Разбира се. Приятни сънища, Ран. Добро утро. Ран. Тръгваме